Ето ме в Терме Букурещ. Нека се насладим на този прекрасен ден. Терме Букурещ е част от Терме Груп, за чието дългогодишен опит и представителства на различни континенти можете да погледнете по-надолу в описанието. А сега нека се разходим из Терме Букурещ. The Palm е зона за лица над 14 години. Там ще се порадваш на сянката на истински екзотични растения, докато пиеш коктейла си в джакузито или на шезлонга. Галакси е зона, в която няма възрастови ограничения. Тук е мястото ти, ако искаш да усетиш адреналин, докато се спускаш по парзалката. Хидромасажното легло ще ти осигури дълбока релаксация и усещане за добро физическо състояние. Зона Елизиум е за лица над 14 години. Тук отново има тематични сауни, като всичките са различни, а в една от тях дори можеш да се почувстваш все едно си на кино. В описанието под това видео можеш да прочетеш повече за инфраред лампите. В басейните имаш възможност да се насладиш на коктейла си, но не и да си с телефон или с пусната коса. Също като в повечето уелнес центрове, и тук е необходимо да носиш хавли и джапанки със себе си. Ако си го пропуснал, провери в сайта какви са цените им на място. Този комплекс предлага различни кътчета, където можеш да хапнеш, да пиеш кафе, да си отпочинеш, да дори да си поспиш. Работното време е от понеделник до неделя, което на практика означава, че няма почивен ден. Дори през уикенда работното им време е удължено, така че имаш още повече часове за забавление. От тази тераса ще се порадвате на най-зрелищните залези, които някога сте виждали в Букурещ. Без значение за коя зона сте се закупили билет, в Терме се организират и различни активности, за които можете да разберете повече от табелката на всяка една зона, в която се намирате. Сауните са наистина горещи, а в Хималая не се очудвайте, ако видите поредния посетител, който решава сам да се увери в това дали наистина солта е солена. Да не забравяме да се разходим. Чудесно място, където наистина ще се почувстваш пълноценно и ще си отпочинеш. А и смятам, че съотношението между цена и качество се заслужава.
В зоната Палм се намират и трите малки тематични басейна. Какво имам предвид? Всеки един от тях е с характерна вода, с минерализация, с литии или с магнезии. Важно е да не губим гривната си. Те са средството, което ни дава достъп за зоната, за която сме си закупили предварително билет. Освен това е заредена с сума пари. По време на престоя си, когато ние консумираме каквото и да било, се разплащаме единствено и само с гривната. Тоест не е необходимо да носим пари със себе си. Разплащането за консумацията си става по време, когато напускаме обекта, може да се плати лесно, безконтактно, с карта, в кеш, както намерим за удачно. Има и предвид, че Терме не разполага с хотелска база. За нощувките си по-скоро провери техните партньори, виж в Booking или в Airbnb. След кратка релаксация и правене на нищо, се запътих към тематичните парни бани. Всички те са наистина специфични, различават се не само по температурата, а и по техния характерен аромат. С коя да започнете, ще оставя на вас. Денят прекаран тук направо отлетя. Отново дойде време да ви кажа чао и скоро ще се видим от някое друго място.